Добър ден, приятели, вие сте с шоуто за политика и икономика плюс минус по телевизия Европа и радио Европа. Новините сега. До мен е колегата Кузман Илиев, аз съм Владимир Сиркаров. В първата част нашето предаване, основна тема ни е трябва ли летище София да бъде отдадено на концесия. Всички специфики около казуса коментираме с народните представители Лало Кирилов от БСП и Станислав Иванов от ГЕРБ. Във втората част на днешното издание нашият гост е Николай Василев, бивш вице-премьер на Република България. Ще говорим също, ще продължим темата за концесията на летище София, но също така ще включим състоянието и перспективите пред БДЖ, България по пътя към ERM2 и Банковия съюз, спецификите и, разбира се, ако остане време, състояние на българския капиталов пазар. Бързам да започнем разговора в студиото, защото определено темата е доста интересна, доста актуална и така белязана от доста противоречиви мнения, особено по линия на ГЕРБ и БСП. Да започнем с това, може би, като леко напомняне и припомняне какво представлява концесията, кои са основните параметри по нея. Основните параметри по концесията са 550 милиона евро първоначално концесионно плащане, 15 милиона евро или 10% от оборота на летището, ако надхвърлят 15 милиона евро тези 10%, ако надхвърлят тези 15 милиона, остават 10%, 1,2 милиарда инвестиции задължително. Това са най-общи линии концесионните параметри, плюс задължение да не се, да няма уволнения, плюс да се, до 10 години да се изгради трети терминал и втора писта. От БСП с проект за решение на това, за това да няма всъщност концесия отхвърлена от депутатите. Какво пък вие смятате, че има нередно, опасно и лошо в концесионирането на летище София? Здравейте от мен. Първо, ние нямаше да водим този разговор, ако служебното правителство не беше спряло първия или по-скоро втория опит за концесиониране. Това в момента е трети опит за концесиониране. Тогава нямаше такива изисквания за изграждане на нов терминал и нова писта. В момента са заложени такива неща, но все пак не се вижда, първо, няма икономически анализ, т.е. има, но не е предоставен на народните представители на парламента. И второ, в генералния план още не е изготвен и не е казано дали ще има нужда от от трети терминал и от втора писта. Защо не сте го представили на... Вижте, защото концесията се готви от Световна банка и IBRD. Спрямо финансовите показатели имаме ограничение от Световната банка да се предоставят финансовите показатели. Всички останали параметри ще бъдат предоставени. Имаме в националният регистър, концесионния регистър, имаме всички документи, които предхождат концесията. Но господин Кирилов е прав за едно нещо, че те може би се бяха объркали, че говорим за старата концесия, защото в мотивите на сегашната концесия те бяха записали 1000 човека уволнение. Това ще ви кажа, там нямаше задължение там, да се оставят всички. Значи, точно така, докато сега говорим, че всички хора ще бъдат за 5 години гарантирано на място и няма да бъдат съкращавани. От една страна. От втора страна, прав е господин Кирилов, че нямаше и изискване за писта и за трети терминал. Имаме вече такива изисквания. Говориме за около 4 милиарда инвестиции в държавата, които ще влязат благодарение на тези 1,2 милиарда плюс 550 милиона евро плюс 15 милиона, които са годишни или над 10%. Така че аз мисля, че колегите се бяха бъркали. Вие друга концесия ли сте чели? Защото особено за работните места друга, беше... Това е, разбирам, че това е една от основните опорни точки, но както казахме и се видя и в дебата, чели сме точната концесия. Проблема, пак казвам, и вие се занимавате с финанси също и знаете, че в един финансово-икономически анализ не мисля, че има нещо, кой знае какво като методология, но все пак и ако има някаква тайна от Световната банка. Извинете, говорим за критериите, които те не желаят да предоставят, защото ако предоставят критериите, господин Киров, мисля, че се съгласите и вие, ако предоставят критериите, по които изготвен финансови анализ, това означава, че след това всички останали техни така опоненти ще могат да го ползват този анализ и да работят срещу тях. Господин Киров, тези финансови параметри, които господин Иванов сподели, удовлетворяват ли ви?
Аз пак казвам, като не си видял финансово-икономически анализ, не мога да кажа дали са добри. И ще кажа следното. Има си процедура, по която може да бъде заведено в секретно деловодство и само да бъде запознато от народното представителство. Ако управляващото мнозинство няма доверие... И на закрито доверие, заседание. Така. Да, и на закрито, но то може само в секретно деловодство да бъде предоставено. Който иска, срещу подпис, се запознава и вече си носи съответната отговорност. Мисля, че за много по-големи и по-важни въпроси има тази процедура и са били разглеждани и са били предоставени секретно деловодство. Все пак в финансовото моделиране не виждам да има някакви такива тайни или на критериите. Ако има нещо, което е специфично от Световната банка, то все пак или е регистрирана търговска марка, или не може да бъде използвано в обикновените анализи. Още един от мотивите, който колегите неоднократно артикулираха в залата на Народното събрание, беше, че видите ли, в Белград летището имало много по-добри параметри. Кое е по-доброто на летището в Белград? По-къс е срока, концесията се беше споменато. По-къс е срока, но първо, там говорим за подписан договор, а тук говорим за стартови параметри, от които ще се надгражда. Това е първото. Второто, не знам дали знае господин Кирилов, че 80% от летището е държавно. Останалите 20% са на частни инвеститори. Така че не всички пари ще отидат в държавата, която в Сърбия. Това е също нещо много важно. Говорите за сръбския модел. Така че мисля, че параметрите са прекрасни. Няма по-добра концесия, няма по-добре заложени до сега параметри по концесионен договор от този. Нещо много важно друго, което искам да кажа. 500 милиона, за под 500 милиона, колегите от БСП продадоха Български морски флот, Български речен флот и Българион Ер. Продадоха. А тук говорим, че след 35 години държавата ще има още една писта, още един терминал и... България Ер. Да. Значение, разбрахме. Да. И се коментираше, че по време на управлението на БСП е давана концесии във Варна и в Бургас. И защо този двоен аршин? Точно така. Сега почвам от първото летището в Белград. Дали е добре или не е добре, пак казвам, като нямаме финансово-икономически анализ, не мога да кажа. И сега ще обясня защо. В финансите и в оценка на бизнеса, все пак знаете, че има една оценка по аналог. Когато не е записано какво, да, постигната е сделката там в Белград, но в същото време тя е много по-добра. Концесионната такса е два пъти по-голяма. Капацитета на летището, е 20% по-малък. Тоест пътникопотока от тук е 6 милиона и над 6 милиона, там е около 4 милиона. Така че идеята е, че това са параметри, от които се почва и може да се надгради, докато тук ние говорим за разделка, която вече се е случила, вече е добра се случила и са приключили. Нали, това е различно. Да, за да знаем откъде се тръгнали, трябва да видим какво е станало там и да видим в анализа какви са били. Защо отричате концесията като добра възможност за развитие инвестиции в всяка една сделка? Така, благодаря. Вижте, има нещо много важно, което тук трябва да се каже. 18 летища на столици в Европа са концесионирани. 10 летища не са, но там е с по-малък трафик и с по-малки управления. Или са пък много богати летищата и нямат нужда от концесиониране. А ние целим следното. Да направим така, че летището да се развива, да се модернизира. Това нещо, тъй като държавата няма възможност за такива големи инвестиции, ние залагаме следните параметри. Да бъдат над 10 милиона пътници обслужвани от летището, което ще концесионира. Очаквате увеличаване на пътника потока. Не, 10 милиона пътника обработени от летищния оператор, който ще спечели. Имаме изискване за... това, че мисля, че бяха около 500 милиона да бъдат инвестициите, които летището е направило в последните 3 години. След малко ще продължим казуса, свързан с това дали държавата може да предостави качествения менеджмент, за да се подобри наистина качеството на нашето летище или трябва да бъде дадено на концесия на частен играч. Но интересно е, господин Киров, казвате, че вие по принцип не сте против концесионирането на летище София, но
уикенда излезе визия за България, в която беше записано, че именно летищата, БДЖ и други стратегически икономически активи, пристанища, да. Пристанищата са концесионирани. Не трябва да бъдат давани на концесия на принципна основа. Аз казах, че не сме против концесиите, не против концесията за летище София. И разликата между концесията за летище София и концесията за летище Варна и Бургас е следната. Там имаше нужда, и то голяма нужда, от нова инвестиция в активи, т.е. в нови терминали. Т.е. концесията в своя истински вид изгради, експлоатира и после я предостави на държавата след срок. А тук имаме един изграден терминал, който не е управляван добре. Признават, че не е управляван добре. Те си го признават, дори и в мотивите. Който не е управляван добре и същото време ще го предоставим за концесиониране на услугата. Това е големия проблем. В генералния план няма да бъде изготвен от държавата. Той няма да бъде изготвен от държавата. Той ще бъде изготвен от концесионера. Той ще бъде изготвен. Смятате ли, че е достигнал своя таван като капацитет и като нужда от нови, така да се каже, нова инфраструктура летище София, защото става дума за трети терминал, изграден от инвеститори и така нататък. Нова писта на сега. Преди една година или преди година и половина дори управляващите признаха, че не е нужно. Предната концесия. И пак да се спрем за генералния план е много важно, защото там се определя политиката, дългосрочната на държавата в този сектор. Когато ти го предоставиш на частно лице, той да се изготвя генералния план, т.е. на концесионера, то много ясно, че след 10 или след 20 години той ще каже, че няма нужда от нови инвестиции, защото той годен и рентабилност и доходност. Защо, ако има развитие, повече пътници. Генералният план е важен дори за развитието на другите икономически сектори в страната. Господин Кирилов, недейте да използвате такива кухи фрази и неща, които някой ви ги е казал. Вижте, кой инвеститор ще вкара 4 милиарда първоначално, след това, когато има възможност да се развива още повече, той няма да вкара още примерно 1 милиард и да постигне по-висока печалба, а ще се дръпне назад и ще каже, това ми е достатъчно. Аз не знам за такъв частен инвеститор, господин Кирилов. Така че, нека да говорим реални неща. Казвам, първоначално 4 милиарда, след това стъпка по стъпка ще се надгражда. Има един друг аргумент на опозицията за евентуално увеличаване на етичните такси, оттам спадането на съответно защо? Заплащането на работниците и така. Същия въпрос го задавам и на вас. Кой ще вкара 4 милиона, след това ще тръгне да увеличава такси, за да може да срине това летище? Кой? Няма такъв. Няма. Няма такъв частен субект, който да направи такава група. Господин Кирилов, има ли капацитет държавата да подобри менеджмента на летище София без нуждата от концесия? В момента това не мога да отговоря не заради друго, защото управляващите не сме ние. Слава Богу! Да кажете, защото не знам как се справяте с сектор транспорт, но виждате, че една концесия в летище Пловдив вече няма да се случи. Дали е свързано с отдаването на концесионирането на летище София и стартирането на процедурата, но китайците се дръпнаха. Тоест, ние не може да довършим една сделка, която е за летище Пловдив, независимо от малко летище. Тук българската страна няма никакво участие в прекратяването на тази концесия. Знаете какъв е проблема там. Така че, нека да бъдем реалисти. Има нещо важно. Парите за тази концесия, евентуално ако се случи, се очаква да отидат за подкрепа на БДЖ, друг много неврологичен проблем, исторически стопански за България. Защо БСП са против? Може ли да се аргументира това нещо, предположение, че може да помогне, примерно, конкретно БДЖ с много работници и така? Защо сме против концесията? Да. Не, защо предположение, че ще дойдат пари към БДЖ? И обвързваме ги двете неща. Той се казва, БДЖ по принцип в един така некратък период тя беше декапитализирана и това дружество изискваше нови инвестиции. Да, благодарение на вашето управление имахме 2009, само да конкретизирам, 2009 имахме 800 милиона загуба на БДЖ. В момента са около 150 милиона. Така, загуба или задължения? Задължения. Така че към момента имаме 150 милиона. Виждате, че за 9 години сме намалили близо 7 пъти задълженията на БДЖ. БДЖ може да се развива и ще си покрие задълженията, но близките, обозримите, примерно 3-4-5 години, за да може да изплатиме всички задължения. Не може ли тези пари да влязат, да се разплатят задълженията, се закупат нови влакове и това дружество да започне да печели и да развива своята дейност? Това не е ли прекрасно нещо, господин Кирилов? Тук
това бе имаше и в 2009 година, когато вие казвахте, че тези мутриси едва ли не са някаква така утопия, или едва ли не, че тези мутриси за нищо не стават. Все пак са от производител, който вие купихте в момента за новата линия 3 метро влакове. Така че това, че ограничихте дейността на БДЖ и не се изпълнява социалните функции в момента, дори и сега се вижда, че голяма част от разписанията не се спазват, това не мога да... Вижте, господин Кирилов, оставете Сименсите, оставете Сименсите. Ставаше въпрос за 35 милиона платени от българската държава, оказа се на офшорна фирма за 30 спални вагона, които никой до ден днешен не е видял. И когато българската държава тръгна да си търси парите, се оказа, че за цялата сделка седи офшорна компания и тези пари никога не могат да бъдат върнати. А знаете ли колко пари бяха платени първоначално като авансово плащане, така най-образно казано? Към 80% от сделката. Господин Иванов, 28-30 милиона бяха платени. Господин Иванов, друга година вие като управляващи ги, защото след... Защото господин Кирилов, за да докажа това. Ето, 800... Или не си потърсило влакове, така дадохме ги на прокуратурата, но ви казвам, че се оказа, че стои офшорна компания, която по никакъв начин не може да бъде открита. Която по никакъв начин... Някой подписал договор и трябва... Ами кой е подписал договора? Потърсете отговорност. Вие кажете. По времето на господин Станишев... По времето на господин Станишев... Кой беше министър? Кой беше министър по времето на господин Станишев? 10 години управлявате. Да се върнем на господа. В момента да се върнем на темата за летище София. Значи господин Станишев беше премиер. Да, и вие какво направихте за тези 10 години? Ами потърсихме ги, дадохме ги на прокуратурата, но се оказа, че стои офшорна фирма и нещата приключиха. Ако има оператор, концесионер на летище София, нов и така нататък, може ли да се влезе в хипотеза, че застрашено летището да се превърне като едно място на контрабанда, трафик на хора, че Шенген не може да бъде защитено по принцип? Не. Имаш такива аргументи? Значи, вижте, прочетете в Националния концесионен регистър условията на концесията. Там пише... Гранична полиция си оставя така нататък. Там пише... Значи, първо, полицията е задължително, тъй като това е стратегически обект и е обект на критичната инфраструктура. Полицията задължително пази това летище. От една страна, от втора страна, всички ДАНС и всички останали служби са на място. Всички са на място, да. Тук говорим за летищен оператор. Между другото, при разговорите с господин Московски, той ми каза, че има летища, които са отдали самата система на сигурност на концесия. Ние такива работи разбира. Господин Иванов, нещо много, много интересно. В случая летище София на печалба давате го на концесия, да, за да може да се подобри, да се развие. Ами БДЖ не може ли да се даде на концесия, да се приватизира? Не може, защото БДЖ е много по-голяма инвестицията и има нещо много важно тук, което споменахте при малко. Благодаря за въпроса. Господин Кирилов, знаете ли каква е печалбата на летище София за миналата година? Каква е печалбата на летище София? За миналата около, година. Ако не се лъжи, около 7-8 милиона лева. Така. Знаете ли какво е записано в концесионния договор на година плащане? 15 милиона милиона лева. И 10% от оборота на летището. Тоест, двойно повече казват. Така е, не споря. Но не е така това, което казахте вие в началото, че ще са 520 милиона евро. Те ще са лева. Нали, 550 милиона лева. Да, защото няколко пъти казахте в началото евро. Не, извинявайте, 550 милиона евро е авансовото. Първо началото. Авансовото, да. Евро. Мисля, че е лева. Не, защото казвате дали се... По-скоро във времето е 1 200 милиона евро. Хвалете ме за едно нещо, но вие не сте чели нищо от Националния концесионен регистр с 100%. Сигурно мога да го кажа. Това, защото ще си говорим така, вие дали сте видяли договора за концесията, защото той е рамков и изобщо не пази интересите на държавата. Как така да не пази? Защо не ги пази? Ми, защото той е един рамков договор без конкретни специфики. Ама добре, дайте някаква конкретика. Аз ви казах толкова конкретни неща, вие нищо конкретно не казвате, хвърляте тук някакви фрази и сега очаквате ние тук да... Аз ви казах и за... Каква ще е политиката от тук насетне на БСП по линия на концесионирането на летище София и съответно бъдещите процедури? Ние сме твърдо против.
концесията на летището. Промяна на някакви параметри, икономическия план, когато го разгледате. Ние няма да го разгледаме. Това не, значи, няма да разгледате финансовата обосновка. Финансовата обосновка. Ще разгледате икономическия план целия. ОВОС е да разгледаме. ОВОС също се коментираше, че може да има евентуално ще тикам държавата, ако не бъде направен. Има ли такива опасения? Не, вижте, ОВОС няма начин да има щети за държавата, ако не бъде направен. ОВОС има си процедура, която е към Министерство на околната среда и водите. Тя няма нищо общо с това дали се прави концесия на летище София или някаква друга концесия или някакъв друг обект. Господин Кирилов, моля ви, кажете, вие за концесията ли сте или сте против концесията във вида, в който току-що я представих на вас и на зрителите на вида, в който я представих на Европа и на водещите. Аз си се аргументирах и в зала, аз съм против, защото няма конкретика. Добре, след като ви обясних, явно бяхте объркали мотивите. Мотивите. Сега ви ги представих нещата на спокойно. Мотивите се запознахме. Успокоихте ли се, като чухте новите аргументи? Надявам се, че не, се успокоил. Защото пак казвам, генералният план е важен, тук е политиката. План е важен, няма финансов анализ, няма сравнителен анализ, дори с летище Белград, така, дали може да постигнем... Стига с този Белград. Аз ви казах, че 18 столици на европейски лица са концесионирани. Сравнение с предната концесията, когато ние я спряхме, сега се подобриха показатели. Ако я спрем още един път, няма може да стартаме. Доста емоционален разговор, но ви благодаря, че спазихте етиката на комуникация и наистина чухме аргументите и от двете страни. Въпреки че беше много телевизионно, което ние оценяваме както и нашите зрители и слушатели, защото пък така става добре. Павел Киров и Станислав Иванов, наши гости. Кратка информационна пауза, след което господин Николай Василев ще гостува в предаването.